След серия от клипове, в които шофира с над 260 км в час, Катрин Йорданова, известна като Мис Силикон, беше арестувана за шофиране след употреба на кокаин. И още в един от клиповете си жената е в автомобил с стикер на Народното събрание. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепях на леглото, ще фърля за вратлето, ще гебе с тебе, няма да повторя, направо ще потретя. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепях на леглото, ще фърля за вратлето, ще гебе с тебе, няма да повторя, направо ще потретя. Скикав съм готин, ма курва направо цепя, всичките ти грици за циците шива гебя. Коми лафиш рапърни не мога да зацепя, ма стукачо брадата ще те разцепя. Тя иска гучета, уивита и чанти, влиза с вратите, Митрев не призна банти. Съм Тим Джуи Бенери, тука няма аванти. Ме матачиш като ганджа, ти носиш и ранци. Скъпшени кучки в мен, точно къде не жи. Всеки бе като ма види да ми дава 10G. Няма никога да имаш песенка 4G. И шматка коленичи, после мълчи. И законите пред тяле, бе няма да по-погаля. Вчера чукахме я галя, ма минахме и през валя. Шматките ги паля, в джоба ми цяла паля. Бензина ти фаля, ми ще запаля. Аз съм най-добре, дай да загениме. После на леглото, ма курво, дай да съдъниме. Топа на България, само да се напъниме. На банката викаме маниме. Като Фойд ме, Уидър Митрев ти ме мани тим. Само да вляза в трака и ще въуби. Това ни ти мяза, бе, кака, дай да се напим. Трака по така и ще въразбим. Митрев е непобедим, мрази много чалгари. Ако ми фъриш ярмаша, марш ще запари. Нозата ми пари с хари, браче да лари. Влизам в клуба, hands up, everybody. Хейтъри ма мразят, ама сте им казал, кът ма бичат да се пазят. Митрев тим ги газят, искат 10 курви с палки да ма налазят. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепях на леглото, ще фърля за вратлето, ще гебе с тебе, няма да повторя, направо ще потретя. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепях на леглото, ще фърля за вратлето, ще гебе с тебе, няма да повторя, направо ще потретя. Катрин, шмъркала ли си кокаин? Катрин, шмъркала ли си кокаин? Защо шофираш под въздействието на наркотици? Защо беше задържана младост? Ha ha ha.